По време на изпита за категория C+E, кандидатът трябва да изпълни 3 упражнения на учебна площадка. Когато изпитваният е допуснал грешка, докоснал или съборил колче, или конус, или е настъпил и пресякал линия, елементът ще се счита за неизпълнен. Упражнение 1. Прикачване на ремаркето. Изпитваният придвижва назад автомобила на необходимото разстояние за прикачване на ремаркето. Излиза от автомобила, прикачва ремаркето и всички необходими съединения за светлинната сигнализация и спирачната уредба на ремаркето. Допуска се помощ от следващия по реда за изпит кандидат. Следващият поред изпитван помага и за проверка на светлините. За грешки се смятат пропуски на изпитвания в извършването на горните действия. Упражнение 2. Спиране на определено място. Движение напред по права и спиране пред стоп линия. За грешка се счита спирането на повече от половин метър преди стоп линията, подминаването на стоп линията или застъпването на ограничителните линии. Упражнение 3. Движение назад и паркиране в гараж. След завършване на упражнение 2, съставът с движение назад се насочва към очертания гараж. За грешка се счита събарянето на жалона или излизането извън ограничителните линии. След влизане в гаража, изпитваният изключва двигателя на автомобила, слиза от него, разкачва ремаркето, връща се в автомобила, запалва го и го изтегля на една дължина напред. За грешка се счита събарянето на жалона или излизането извън ограничителните линии.